В началото той беше съвършен, знаеше какво да каже, кога да се усмихне, кога да замълчи. Тя се почувства видяна, почувства се важна, специална. Това не беше просто любов. Това беше омагьосване. Нарцисът в първия етап е идеален. Огледало, което й показва всичко, за което е мечтала. Но всъщност той отразява, не вижда. Тя се разтваря, дава, надява се и започва да се губи. Родовата енергия зад нея носи дълго търсене на любов. Жени, които са чакали някой да ги избере, да ги спаси. И когато той идва с цялата си харизма и обещание, тя вярва, че това е съдбата й. Но това е само примамката. Капан, облечен в цветя. Начало на цикъл, който я откъсва от самата нея. Любовта не изисква да забравиш себе си. Но тази, точно това започва да прави. Ти си прекалено чувствителна. Нещата не са се случили така. Това ти е в главата. Няма такова нещо. Ти пак ли започваш? Май си в лошо настроение днес. Нарцисът не се ражда такъв. Той се създава. Като дете, той е бил чувствителен. Търсил е любов, поглед, признание, но е получил студ, контрол или условна обич. Ще те обичам, ако си перфектен. Той е научил, че за да бъде приет, трябва да бъде герой. Без сълзи, без слабости, без провал. И малкото момче е станало маска. Учи се да бъде обичан не заради себе си, а заради роля. И така сърцето му се затваря. Но фасадата му става безупречна. Това е началото на нарцистичната структура. Болка, скрита зад контрол, страх, покрит с харизма, нужда от обожание, защото липсва самоуважение. Родовата енергия в такива семейства често е студена. Майката – критична или зависима, бащата – отсъстващ или строг. Любовта не е сигурност, а задача. И когато това дете порасне, то не знае как да обича. Знае само как да бъде идеално, но вътре в него още живее момчето, което не е било прието такова каквото е.